Аз съм Катя и идвам за четвърти път. Харесва ни атмосферата, харесва ни природата, харесва ни селото, харесва ни Странджа. Купона винаги е максимален. Меня зовут Антон. Мы с Украины приехали, да, путешествуем по прекрасной Болгарии. Дом очень понравился, очень тихо, уютно, колоритно, в таком болгарском стиле. Все очень нравится. Меня Виктор зовут. Проехали от мыса Калиакрия до Синеморца по всему побережью. И свернули сюда вот в страну. Здесь просто рай, здесь какое-то состояние такой первозданности. Казвам се Мария Озунова и съм от Костиродно. С Таня Панковска се запознах в по-късния период от моя живот и съм благодарна на Господ, че ми даде такъв добър приятел. Тя е прекрасен човек, хазяйка, която посреща много чужди български гости. Добър ден! Добре дошли, заповядайте.